Този ритуал има много интересно заглавие. Магически ритуал за пари с мед. Ще правим кинти. Монетата се поставя в чаша пълна с захар. Трябва да добавите малко мед към чашата с захар. Да я увиете в целофан или салфетка, след което да я поставите в своя портфейл. Очевидно съм решил да стана милионер за една седмица. Викам още едно ритуалче за пари. Вземете шепел рис, отидете до прозореца и го покажете на луната. И кажете: сега луната ще пребори ориза и ще го превърне в портфейла ми в пари. Още една магия за пари. Аз съм най-богатия човек на света. Просто вземете пластмасова бутилка и върху нея залепете лист, на който сте написали това, което желаете. Кинти, пари, зелено. И това нещо отива в фризера. Оставете я да се разтопи и я изпийте на малки глътки. Чувствам се по-богат. Мина една седмица и аз наистина получих една сума пари по картата си. Дойде ми заплатата. Стана и нещо друго. Един мой приятел от нищото просто ми изпрати 50 евро. И сега сърце не ми дава да му кажа: аз май ти пуснах една магия. Другия месец пак. Сега в крайна сметка можем да дадем отговор на въпроса: магията истинска ли е? И отговорът: може би.